Това наистина е много специален момент за мен, защото най-накрая настъпи срещата ми с Mercedes-Benz SLR McLaren кола, която прикова вниманието ми още когато излезе преди около 18 години, а днес, освен че се докосвам до нея, имаме шанса и да я снимаме. Ще изподеля всичко, което знам, както и емоцията ми за този наистина страхотен и много специален автомобил. Гледайте, защото обещава да бъде много интересно. Детайлинг България. Потопете се в света на качествената автокозметика. Историята на този автомобил започва още от 1999 година и изложението в Детройт, където марката представя Mercedes-Benz Vision SLR. Визия, т.е. прототип на, както те го наричат тогава, Silver Arrow of Tomorrow или Сребърната стрела на утрешния ден. Както знаете, може би, Сребърна стрела или сребърните стрели всъщност се наричат състезателните автомобили на марката още от 30-те години, всъщност от 1935 година. Името на модела и на визията SLR съкращение от Sport, което е Sport Licht, което е лекота на немски, и Rennsport, което е състезания. Също името е препратка към този автомобил на фанелката ми, който е 300 SLR от 50-те години. Специално тази кола дори се състезавала с хора зад волана като сър Стърлинг Мос, Хуан Мануел Фанджо и Карл Клинг. Дори Стърлинг Мос печели легендарното състезание, изключително тежка надпревара, миля-миля в Италия. 722 е номерът стартовият, който пък идва от часът, в който е потеглил, и този автомобил има издание, малко по-специално и по-мощно от това, което също се казва 722. Концепцията или визията, както я наричат от Mercedes-Benz, се оказва изключително успешна. Хората много харесват автомобила и ръководството взема решение той да влезе в серийно производство. По същото време, Mercedes-Benz или по-скоро Daimler или Daimler Chrysler притежават 40% от техния състезателен партньор във Формула 1 McLaren. И решението е взето те да бъдат отговорни за разработката на автомобила, като неговата разработка и производството не се случва в Германия, което е интересно, въпреки че колата е с емблема на Mercedes, а в Surrey Woking, което е и McLaren Technology Center, тогава техният чисто нов развоен център. Самото създаване и проектиране на колата се оказа много интересно и много голямо предизвикателство, защото допреди тази кола McLaren имат един единствен опит с шосеен автомобил, и това е култовият F1 от началото на 90-те години. Той обаче в никакъв случай не може да се приеме като масов автомобил. Знаете колко малко бройки са произведени, 70 няколко мисля, че бяха тома, като той е бил и мечта проект за Гордън Мъри, който е инженер и изключително маниачен в всеки един детайл. Всичко иска да бъде максимално леко, максимално бързо, максимално изпипано. Този автомобил обаче, поради концепцията му, е доста по-различен. Той е GT купе, както виждате, с автоматична трансмисия, с голям V8 двигател. Самото проектиране е било много сложен процес, защото Mercedes дават ноу-хауто на производство на масови автомобили, макар че не е толкова масов, от McLaren се взема техният опит в моторспорта. Голям успех и много трудно е било серийният автомобил да се доближава изключително много до концепцията, до Vision SLR, но McLaren и Mercedes са се справили с задачата. Интересното е, че цялата конструкция на колата е карбонова. Това означава шасито, нещо, което се комбинира дори и с карбонови деформационни зони. Това нещо, което е предназначено да абсорбира енергията при удар, евентуален, всъщност тук също е карбоново. Две гради, 62 см, почти всичко по колата е карбон, включително панелите, калниците, броните и така нататък, което наистина е уникално в
света на автомобилостроението. По отношение на дизайна, както виждате, изключително дълъг преден капак, който не е случайен, освен че е дизайнерски елемент и напомня на колите от едно време. Причината е и позицията на двигателят, който е предно разположен, но реално не е предно, а е изнесен назад към средата на купето и се намира зад предната ос. Това е било изискване от страна на Макларен, за да е максимално добре разпределена масата на автомобила. В случая 49% на предната ос и 51% на задната. И като казах маса, колата тежи малко над 1700 кг. Да, може да ви се струва малко много на пръв поглед, но имайте предвид, че това е голям автомобил. Дължината му е почти 4,7 метра или 4656 мм, 2700 мм между осие. Височината е 1261 мм, но като се отворят вратите нагоре, достига над 2 метра. А широчината е малко над 1,90 м. Освен това имате тежък V8 и, както казах, автоматична трансмисия. От F1 заемка, както виждате, този нос много е характерен и реално го няма при нито един друг модел на марката, поне не е толкова изразен. Фаровете, еволюция на четирите очи на Мерцедес, които се появяват в началото на 90-те години, само че тук са сляти в интересни форми, биксенови фарове и истинска решетка отпред с нос стил F1. Гордън Мъри също така е държал колата да е максимално аеродинамична и една от причините изпускателната система да завършва тук отстрани е именно това, защото той искал абсолютно равен пот на автомобила, за да може въздуха да се обтича по-добре и да се създава сила на притискане. Виждате ги ауспусите, 60 мм отвори. Тук отзад е много компактна системата, което генерира адски много топлина. Имате гарнета, които бяха с обем 19,6 литра, катализатори, всичко е сложено точно тук. Именно заради това са разположени тези решетки. Това не е дизайнерски елемент толкова, колкото наложително, за да може да се охлажда двигателното отделение и най-вече изпускателната система. Има хриле и отгоре, и дори тук на вратата, когато отворите, има предупредителни стикери да не се пипа, защото може да се опарите. Тези неща са метални, което също много ми харесва, и цялостната концепция на дизайна се вписва изключително добре с визията, която са искали да постигнат от Мерцедес и Макларен. Дизайна на джантите е уникален за този автомобил и лично на мен е бил един от елементите в колата, които ми допадат изключително много. Освен визуален елемент, те са и функционален, защото отвеждат топлия въздух от спирачната система, която също е много интересна и ще ви кажа за нея след малко. Освен този дизайн, има и 5-лъчев дизайн в началото на производството на автомобила, които там размерът е 18 инча, докато тук са 19 с размер на предните гуми 255 на 35 и 295 на 30 отзад. Спирачната система карбон керамични дискове. Това е един от първите серийни автомобили с такава система 2003 година, като всъщност и наистина първия е също на Мерцедес през 2000 година CL55 AMG F1 Edition. Ранна технология тогава, което прави калибровката доста трудна, но пък автомобилът е много бърз, 334 км в час, и затова трябва да има и добри спирачки. 8 бутални апарати отпред, 380 мм дискове и 370 мм дискове отзад с 4 бутални апарати. Освен иновативната система от керамика, иновативна е и самата мехатроника на цялата система. Тоест имате SBC. Това е революционна нова система, разработка на Daimler и на Bosch тогава. Sensotronic Brake Control. Това означава, че когато натиснете спирачния педал, за разлика от нормалните системи, при които там нагнетявате налягане и което отива при различните апарати в различните краища, тук самият педал е снабден с сензор за натиск и за позиция. Той дава сигнал на системата и на самият съд, който е с хидравлична течност и е разположен тук отзад, където между другото и казанчето за чистачките са перфектно разпределена масата. И оттам компютъра дава сигнал към кое колело колко усилие да се разпредели. На теория това е доста по-добра система от нормалното, но всъщност преди години Мерцедес имаха малко проблем с нея. Тя бе въведена за пръв път при SL R230 поколението, имаше и в E-класата, при фейслифта го премахнаха. Също така се използва и при Maybach. Между другото, Maybach работи със същата скоростна кутия, както и този автомобил.
За дизайна на задницата мисля, че говори сам за себе си. Интересни елементи са LED мигачите, които сега не може да видите, но когато са пуснати се виждат по-скоро, когато гледате централно срещу тях, отстрани не чак толкова. Масивен дифузьор, ви казах, с 6 елемента, който е тук не само за красота, а наистина върши работа, защото автомобилът е много бърз. Истинска решетка за оттичане на въздуха тук и още един аероелемент. Имате активен спойлер, който обаче Mercedes и McLaren наричат Air Brake, т.е. въздушна спирачка, защото когато автомобилът дигне над 95 км в час, той се повдига и застава под ъгъл 10 градуса, за да увеличи притискателната сила на задната част. При рязко натискане на спирачките обаче, той се вдига още нагоре, при това рязко на 65 градуса и по този начин създава по-голямо челно съпротивление, спирачките работят по-добре и също така разпределението на масата динамичното, т.е. когато се набият спирачките и масата отиде към предната ос, това нещо се случва доста по-малко заради този аероелемент. Какво има под задния капак? Който между другото е много лек, който е интересно, тъй като ви казах активен спойлер с всичките механизми вътре, но въпреки това се отваря много лесно, защото е изцяло карбонов, както повечето неща по автомобила. И сравнително голям багажник, обем 272 литра, именно това е била една от целите при разработката този автомобил, да е като суперспортно GT, дори хипер GT, някои така го определят. Какво има тук отдолу? Карбонова кора, тук се намира акумулатора за перфектно разпределение на масите, а тук отстрани е течността за чистачки се налива, както и модулът на споменатото вече SBC. Има нещо друго интересно, което обаче искам да ви покажа. Това капаче тук за резервуара. Резервуар, който е с обем 97,6 литра, което е също е прилична стойност. Като средна консумация на гориво дават около 14 на 100, макар че при преместването, което за сега правих на този автомобил, показваше 60, но по-интересното е, че тук пише Check Engine Oil at Every Fuel Refill, т.е. проверяйте маслото на всяко зареждане. И книжката на колата, която се постарах да прочета, или поне повечето от нея, също е обозначено Oil consumption of the SLR is slightly higher than other vehicles. Т.е. консумацията на масло на SLR е малко по-висока от тази на други автомобили. Какво консумира маслото, ще ви покажа сега. Процедурата за отваряне на предния капак започва като при нормалните автомобили с лошче там, но ще използвам момента да ви покажа как се отваря вратата. Натискате тук и тя автоматично се вдига нагоре. Това обаче е слабо място на този модел, защото амортисьорите, които я държат, с времето изпускат и не е много хубаво да я държите вратата отворена повече от 5, 6, 10 минути. И гледах едно видео, в което замяната на такъв амортисьор в щатите беше около 2000 долара, така че лично аз не искам да поемам този риск. Червено лошче дърпа се веднъж, с което се откопчава този огромен карбонов капак. След това трябва да дойдете от тази страна. Бъркате тук отдолу над хрилилете и напипвате две метални лошчета, дърпате ги, след което придърпвате капака напред. И нещо, което съм гледал по различни видеа, след това собствениците или хората, които снимат, отиват и повдигат отстрани. Но в опътването пише специално да се натисне по този начин, за да се открие самият двигател. А защо банка трябва да се натисне така капака? Защото добър въпрос, Тома, ако един човек и дойде да го повдигне от тук, се усуква цялата конструкция, а това парче карбон не е много добре да го сучите или пукате, защото може да ви струва около 30-40-50 хиляди долара. Не съм точно запознат колко, но най-вероятно е в този диапазон. Самото масло пише Recommended Mobil 1 SAE 5V50, в случай, че ви интересува, се налива ето от тук, а също така имате и пръчка класическа, не е с датчик, има и датчик вътре, но може да го проверите по механичен начин. Вижте двигателя, на който пише SLR. Пише SLR, защото е специално очевидно за това издание, но по-скоро вижте колко навътре. Всъщност той почва от тук и приключва някъде в тази част на таблото. Тази част тук е чисто за смукването на въздуха и охлаждането, както може сами да видите. Има табелка AMG на него, защото този мотор е с именно такъв произход. Ръчно сглобен AMG M155. Той е с обем 5,4 литра, не е 5,5,
не се залъгвайте. 8 цилиндров V8 с по 3 клапана на цилиндър с механичен компресор. Двоен с два червячни механизма, които се развъртат до 23 000 оборота и нагнетяват въздуха с налягане 0,9 бара. Може да не ви звучи много като налягане, но това означава 1850 кг въздух на час. В резултат този мотор развива 626 конски сили при 6000 оборота в минута и забележете 780 Нм между 3250 и 5000 оборота в минута. По-интересното обаче е, че още от 1500 оборота, малко над така наречения idle speed и обороти на празен ход, генерира над 600 метра. При 2000 оборота вече имате над 700 Нм. Така че си представете за каква мощност става. Просто това е един от най-добрите мотори на Mercedes и AMG въобще. И като звук също така ще се убедите след малко, че почти няма аналог. Влизането не е от най-лесните упражнения, макар че от Mercedes казват, че вратите не са точно going тук горе, както са на наследника на този автомобил SLS и на 300 SL от преди години, а са, както виждате, вхванати в предната част, именно за по-лесно влизане. Прагът е доста широк, но за щастие не съм толкова известен, колкото Бритни Спирс. Не знам точно как е правилно да се влиза в този автомобил, но гледам да не надера готината червена кожа, която между другото се казва Silver Arrow. Интересно наименование, но това е препратка към едно време. Контролите на седалката са тук отстрани, а не на вратата. Тук са и копчетата за стъклата, както и дръжката за вратата, която изглежда стандартно. Самата врата е интересно, че е удобна и за затваряне, защото има две дръжчици. На SLS AMG можеше опционално да се поръча една лентичка кожена за по-лесно, докато тук е в обсега на шофьора, само че ще си помогна с долната дръжка. Като интериор не е толкова ефектен на първо време, както екстериора. Има някои заемки като дизайн от SL R230. Виждате, воланът не е алкантарен, кожен е мултифункционален, а уредите са си специално разработени точно за SLR McLaren. Пише McLaren в тях, когато палите колата и дадете на контакт, отиват на максимум и се връщат обратно надолу. Скоростомер от 360 до 8000 оборота и в общи линии температурата отляво и отдясно показанията на горивото, доста семпло. Няма никакви дисплеи, което е доста освежаващо. Централната конзола, някои интересни неща. Това тук мисля, че е алумини. Тук под надпис SLR всъщност е разположен стереото, което е с CD. Виждате как изглежда с копчета, което издава все пак годините на автомобила. Семпла подредба. Тези два превключвателя са интересни, защото се отнасят за скоростната кутия. Скоростна кутия, която ви казах, е 5 степена. Води се AMG Speed Shift R. Като Mercedes са разполагали по същото време и с 7 степена трансмисия, по-модерна и по-бърза, но от съображения за здравина са избрали този механизъм, защото е доста по-надежден и със сигурност е нещо, което е добра черта на SLR, което преди години са критикували колата именно заради трансмисията, но всъщност във времето е доста по-добър избор, защото си спестявате ремонтите по този начин. Как може да се сменят скоростите, освен от лоста в позиция D с плюс и минус, може да се сменят и с тези бутони, като интересното е, че не са пера, а са бутони. Вече при 722 Edition-а и по-новите модификации на този автомобил има и пера. Колко бързо да се сменят скоростите зависи от тези два превключвателя, Mode и Main. От Mode имате позиция C и S, като C е Comfort, S е Sport. Но освен това, ако дадете на Man, което означава меню, вече отивате към този превключвател и отделно имате още три допълнителни позиции. Едната 1, 2 и 3. При 1 се води спорт, при 2 е супер спорт, а при 3 е рейсинг, като в книжката на колата пише Racing Like Driving или нещо такова и отдолу също е подчертано, че трябва да се спазват самите закони. Истинска ръчна спирачка, естествено.
За седалките да допълня, освен червената кожа, която е страхотна комбинация и класически цвят за подобен автомобил, самите седалки са карбонови, изцяло карбонови корита, без настройка на ъгъла между облегалката и седалката. Мърда се абсолютно цялата конструкция и от Mercedes казват, че това е решение с 25% по-леко от конвенционална седалка. При специфицирането на автомобила собственикът е имал възможност да избере между 3 размера на седалките, за да е сигурен, че ще са му по мярка. По отношение на видимостта ще ви кажа, като подкарам автомобила след малко. По отношение на мястото за съхранение на предмети, очевидно във вратите няма как да имате джобове, защото всичко би изпадало. Тук отдолу имате капаче, запалка, малко флокирано пространство и пепелник, който е съвсем миниатюрен. Вижте колко е маничък. Сигурно е за една цигара или пура. Аз лично не бих пушил в автомобила. Тук имате два бутона. С единия се отваря под лакътника, който съдържа поставка за телефон. Вижте, имате и кабел. В щатите мисля, че бяха Motorola. Тук трябва да е, може би, някаква Nokia. Малко пространство за съхранение на вещи, но нещо, което не всеки знае според мен, а и не всеки кара SLR McLaren, така или иначе, е с вторият бутон се отваря допълнително пространство с обем от около 42 литра. Вижте, тук отзад е практично за съхранение на разни вещи, дори си има и амортисьорче, като марката казва, че в общото пространство за съхранение е около 46 цяло и няколко литра, но самото палене е много ефектно и марката са го измислили по такъв начин, че да е като събитие. Имате ключ, съвсем нормален, който обаче без металната част е с инфраред. Поставя се тук от дясно, завъртате веднъж, стрелките отиват до край, се връщат. Завъртате още веднъж за контакт и натискате спирачката, махате капачето, което е алуминиево, и червеният бутон. Пали колата. Още нещо, активният заден спойлер и така нареченият airbrake може да се изкара и ръчно с повдигане на този централен бутон, за да е по-ефектен автомобила, или долу в позиция тест, при едно натискане спойлерът прави това движение, за да демонстрира какво може, да го проверите или просто да се изфукате. Как обаче се усеща SLR McLaren на пътя, ми е мечта да разбера и нямам търпение да изляза и да покарам, да се възползвам от тази страхотна възможност, за която благодаря на Classic Cars Club за организацията и за съдействието и за любезното отношение, естествено на собственикът, който ми разреши да подкарам автомобила и да ви кажа как се усеща той на пътя. Няколко неща. Първото, видимост няма. Това огледало увеличава много, но нямам представа къде свършва задницата. Това по-малко. Виждам само част от нея. Задният прозорец е малък и имам чувството, че седя супер далече от предницата, което е така, защото на практика задника ми е над, почти над задната ос. Предния капак въобще нямам представа къде свършва. Имам чувството, че е на друг адрес буквално. Така че за ежедневието в града, според мен, този автомобил не е особено практично, като сложим и влизането и излизането. Другото нещо, возията е твърда. Двойния рамен на носачи отпред и отзад, окачването мисля, че не е адаптивно и е направено сравнително стегнато, даже доста стегнато, като и причината да вози стегнато, също така и коравината на цялата конструкция. Това има, трябва да се има предвид, макар че този автомобил е нещо като, той всъщност е Super GT. Това големия проблем е било на SLR, когато е излязъл, защото много хора са го сравнявали с Porsche Carrera GT, което е било разработено първо като състезателен автомобил и след това е направен шосеен от него, и с Ferrari Enzo, което е било също и е доста ексклузивен автомобил. Макар че при самата разработка на SLR се целили към Ferrari 550,
И в един момент излиза Ферари Енцо и Енцото става бенчмарк, както му казват. Така че окачването също така е твърдо. Друго нещо, звука, дори с ниска скорост се чува двигателя. И това нещо ми хареса, защото звукът е страхотен, при ускорение ще го чуете след малко, надявам се. И доминира, просто доминира като усещане, което е як елемент. Волана, кормилното управление е супер тежко, независимо с каква скорост се движите. И причината за това нещо е, че рейката не е с променлива тежест в зависимост от скоростта. Дали карате с 30 или с 300, тя е еднакво тежка и за тази цел Mercedes и McLaren са направили да е тежка, защото не е окей с 340 да кривнете рязко. Друг интересен елемент е, че самата рейка е с произход Mercedes, окей, A-клас. Mercedes A-клас. Тази рейка е сходна с A-класта. Защо са избрали? Не, явно са имали технически съображения да го направят от двете компании съответно. И голямата критика към тази кола, която съм чул за нея, е самите спирачки. Казах ви, ранни керамични плюс Sensotronic Brake Control. Педала на спирачката буквално е супер твърд, закачен е долу в долната част и на практика входа му е много къс и според мен спокойно можеха да минат с един бутон тук, on-off за спирачките. Наистина няма... Усещането при спиране е... Много е трудно. Просто хапе още в самото начало, супер тежко е. Тоест има лек, малък ход, къс ход, супер тежък педал и изведнъж захапва. Не, че не спират, просто модулирането на самото спиране е много трудно и обикновено правим кадри с рязко приближаване към Land Cruiser отзад и спиране в последния момент, за да е по-динамично и атрактивно, но още в началото на снимките казах на колегите, че няма да го правим, за да не резултира в катастрофа. Джереми преди години едно време култово видео на Top Gear направи много интересен тест именно с SLR за спирачките и спря от 190 км в час за около 70 метра, когато просто хапе брутално спирачните апарати. Спирачни апарати, които между другото, когато вали, накладките леко масажират дисковете, за да са винаги сухи, когато ще ви се наложи да ги, да ги използвате. И когато използвате ново спирачките, те се запалват, горят, но няма никакъв проблем, защото са направени именно за това нещо. По отношение на динамиката казах ви, че още от 1500 оборота имате 600 Нм, от 2000 имате 700, на топа е 780 Нм. Двигателят е брутален. Просто тази кола се усеща като животински по някакъв начин и динамиката е брутална. Сега ще ви демонстрирам. Карам на магистралата, минавам в най-бързата лента, заставам, държа право кормилото, 70 км в час. Брутален звук, който ще ми липсва в момента, в който сляза от този автомобил. Наистина един от най-яко звучащите двигатели, които съм чувал. И самото ускорение е брутално. От 0 до 100 км в час ускорява за 3,8 секунди. От 0 до 200 е 10,6, а от 0 до 300 е 28,8 секунди. Си представете каква брутална динамика. 334 км в час максимална скорост. Ако ви интересува разхода, когато местих колата беше 60 на 100, сега в случая падна на 23,3, но съм убеден, че може да понарасне. Не случайно резервата е 12 литра. Самия механичен компресор също се чува, когато ускоря, и това също допринася за нестандартното усещане, защото, знаете, механичните компресори не са чак толкова разпространени в днешно време. Усеща се като muscle car. Muscle car, казвам го на английски, защото това си е термин, знаете, европейски muscle car, който няма нищо общо с нищо, което съм карал до сега. Какви други версии има и колко струва тази кола и колко струват и другите модификации е интересен въпрос. Тази от първите коли, макар че 2006-та, те почват от 2003-та и се произвеждат до около 2009-та, 2010-та.
Това е версията купе с тази мощност. По-късно излезе също и версия Roadster, излезе версия 722 Edition, както е на тениската ми заради времето на тръгване и така нататък на Sir Stirling Moss, Бог да го прости. Която вече е по-мощна. Тя е 650 конски сили, мисля, че нютон метрите бяха вдигнати. След това излезе Roadster 722S, която е още по-специална и свръх специалната версия. Пак ще спомена името на британския състезател Sir Stirling Moss, защото именно така кръстиха Мерцедес този супер ограничен квалификация на SLR McLaren, която се водеше именно SLR Stirling Moss, която е без предно стъкло. Всъщност има две стъкълца, които са буквално ето толкова, и кола, която е вече с 660 коня и развива 350 км в час. И слушах един подкаст, където Крис Гудуин, човекът, който е отговорен за разработката на повечето коли на McLaren, казва, че им се е налагало да вдигна 350 с каска, за да бъде сертифицирана тази максимална скорост. Тогава Крис Харис го попита как ти изглеждаше каската след това, което е интересен въпрос. Наскоро писах за продаден такъв на около 600 км, мисля, че беше Stirling Moss McLaren, и беше около 3-4 милиона лева, ако не се лъжа. Цените на тези автомобили, в зависимост от колко километра са и колко са запазени, започват около 200-300 хиляди евро, и 722 Edition вече са около милион и милион и нещо, така че доста варират. Ако се интересувате, може да влезете и в нашия сайт да проверите, защото съм писал неведнъж за подобни автомобили. Също в следия и много любопитни сайтове като mechatronic.de, и освен това и един, който е RM Sotheby's, които са търковете, знаете. Ето, примерно кръстовище, нямам идея, предницата ми стърчи вече, аз съм навлязал. Честно казано, не съм бил в Париж и не съм виждал Айфелвата кула, но като гледам предницата си, представям, че може би така изглежда Айфелвата кула, ако легна под нея и гледам нагоре. С подкрепата на Detailing България. Друг интересен факт. Произведени са общо 2167 екземпляра общо от целия модел, като при дебюта на колата Мерцедес имаха по-сериозни очаквания. Планираха да произведат общо около 3500 коли, но търсенето не беше толкова, колкото те се надяваха, което всъщност е плюс за собствениците на тези коли, защото ги прави още по-ексклузивни като цяло. От тях 1262 са купета като това, 520 са роудстъри, 275 мисля, че бяха 722 Edition-ите, и само 75 броя са въпросните Stirling Moss, така че брутален, наистина брутален автомобил, който определено не е за всеки ден, който със сигурност ви е ясно, но това, което ми харесва, е, че е супер специфичен. Друго нещо, което е важно, че благодарение на този автомобил съществува програмата за серийни автомобили на McLaren. McLaren Automotive, защото преди това Рон Денис и неговите колеги и други хора са се занимавали основно и само с състезателни програми. И ако не е било ноу-хауто на Mercedes, което им внасят с този автомобил благодарение на договора им и по-скоро на това, че Mercedes притежава 40% от McLaren, нямаше да е същия McLaren. Тоест MP12 4C и така нататък, забравих му дългата абревиатура, съществува и всичките следващи модели благодарение на тази кола. Дори е имало прототипи вече с MP12C с двигатели Mercedes, защото това е било идеята е било този SLR McLaren да е началото, едно начало на серийната програма на McLaren, серийните автомобили, шосейните, но поради независещи от мен и от вас обстоятелства, двете компании си разделиха пътищата и McLaren се обособиха като собствен производител и те започнаха да си правят двигатели. Тоест това е наистина едно парче от историята, изключително важно за McLaren, изключително важно за Mercedes, колкото и да има критици на този автомобил да казват, че не бил супер спортен и така нататък, и защо бил с 5 степен на кутия, макар че това е добър вариант, защото кутията е здрава. Така че изключителен ден за мен, докоснах се до кола мечта, до кола, която ми седи на постер в гаража McLaren, в случая там обаче е Stirling Moss Edition. Благодарен съм, че работата ми позволява да го правя, и съм благодарен на хората, които ми се довериха също, казах ви Classic Cars Club,
за доверието и също така на собственика, който ми позволи да карам този автомобил. Ще му дам още няколко пъти газ и ви оставям. Абонирайте се за канала, ако още не сте, и също ни следите в Instagram, защото качваме истории от начина, по който снимаме, виждате локации, шеги, които си правиме, и нещата как се случват зад сцената, къде лепим GoPro-тата. И също влизайте и в сайта ни DizzyRiders.bg, защото той бе в началото и продължава да бъде интересно място за хора като нас, които се интересуват от автомобили, и това им е голяма част от живота. Това за сега от мен, нас. Чао! Готов съм аз, приключих.